Здравейте на всички! Казвам се Женя Лесидренска и съм астролог и астропсихолог и преподавам лекции по формулата на душата. Днешната ни тема ще бъде повлияна отново от слънчевото затъмнение, което стана на 25-ти в Скорпион. То ме провокира да се заинтересувам повече от двойки, които са имали така любовни истории, не много щастливи, напротив трагични, имали са фатална любов. В първото видео разгледахме любовта на Яна Язова и професор Балабанов. Във второто видео ви показах любовта между принцеса Даяна и принц Чарлз, крал Чарлз вече. И двете любови са били трагични, завършили с трагичен край. Сега искам да ви представя още едно размишление по темата за тази фатална и кармична любов между двама души. И виждате на екрана, това са Маурицио Гучи и неговата съпруга Патриция. Не случайно ви казах и за затъмнението. Беше в Скорпион с съвпад с Венера. Венера там е много слаба. Една красива Венера, шестобална, няма за какво и на кой да доказва, че е талантлива и че е красива. Достатъчно е тя дори само да си сложи едно червило и да тръгне по пътя и всички да казват колко е красива. А планетите, които са в падение, те се чувстват много зле. Те са с много големи комплекси. Както в случая ще видим, Венера в Скорпион. И жената се опитва по всякакъв начин да подобри външния си вид. Сега дали се е получило, това е друг въпрос. Но това тъмното, мрачното го има във всяка една жена, с Венера в Скорпион. То просто няма как да е онази весела Венера, да кажем, в Близнаци или в Водолей, или пък в Лъв, царствената, гордата, бляскавата с злато и така нататък. Любовта между Маурицио Гучи и Патриция Режани, неговата съпруга, стигнала до там, че тя е поръчала неговото убийство. И след това каза даже, че въобще не съжалява за това нещо. Въпреки, че имат две деца от него. След като те се развеждат, той остава много голяма издръжка, но тя въпреки всичко много е било яд, че той отишъл при младата си следваща любовница, приятелка. И затова е поръчала неговото убийство. Сега първо да започнем да видим неговата формула на душата. Има Слънце, Венера, Луна, Юпитер, Меркурий на мини център. Той е слънчев човек, той е Слънцето и Луната в центъра. Но той просто е и нежен, и романтичен, и Венера, и красив, и обича красивите жени, и обича да се радва на живота Слънцето. И е талантлив, и е щедър, и обича да дава любов и да получава любов. Той се радва на живота, той има и авторитет. Този Юпитер, който е в центъра, шестобален, силен, показва, че той в момента, в който влезе в една стая, хората го възприемат вече като авторитет. Луната ще обича семейството си, ще обича, дори е свързан много с майка си, носи винаги в сърцето майка си. И след това децата и семейството. А сега, също така той е бил и творческа личност. Да видим сега какви жени той хареса по неговата формула на душа. Марс виждаме и Сатурн са на орбитата на Венера. Значи тази жена, която той ще хареса, трябва да притежава тези две качества или да има тези две планети в центъра. Марс и Венера. Това показва не само като характеристики на жената. Марс, нали, че е активна,
но също така показва и, че тя ще може да е и амазонка, да се защитава, да е така, да има нещо остро в нея, по някакъв начин да е нападателна. Сатурн показва разлика в годините, вече го споменахме в предишните видео. Също така, като качество на човек да е трудолюбив, да е амбициозен, да гони върховете, да не се примирява с малкото. Този Сатурн показва, че той ще търси отговорна жена, на която може да разчита да се опре. Венера показва красота. Той просто си е падал много по красивите жени. И да видим и другото, което е интересно. Венера в неговата карта е в Лъв. Значи, той ще иска бляскава жена, която наистина да блести, да грее, да свети, да е творческа личност, да се радва на живота. В лявата снимка, която виждате в жената в черно, черна рокля, това е неговата жена Патриция, а пък в дясно, с бялата рокля, бляскавата жена, русата, това е типично Венера в Лъв, каквото той харесва и го привлича. Това е втората му любовница всъщност. Той е отишъл там при нея, защото това всъщност го влече. Той не иска жена му да е мрачна или да е някаква такава. Той иска жена му да е усмихната, ведра, да се радва на живота. Ако погледнем неговата натална карта, ще видим, че има Венера съвпад с Плутон. Страст, чувства, това да, това е едно на ръка. Но има и аспект това Венера Плутон квадрат с Марса. Тук вече е аспект на насилието. Дали той или към него. Това е показано в картата му. Първо да разгледаме картата на неговата съпруга Патриция и нейната формула на душата. Какво виждаме? В формулата на душата има Юпитер, Сатурн, две планети на властта. Още тук тръгваме, амбициозна много, иска да е властна, да командва и така нататък, да се разпорежда. Меркурий умна. Уран на първа орбита, много умна. Какъв мъж харесва? На орбитата на Марс е Венера. Значи тя харесва красиви мъже. Тя се е влюбила в него заради красотата му. Така, освен това, Марс сочи към Сатурн. Тя също така харесва хората, мъжете, които са сериозни с някакво положение, шефове, началници, някой, който е в иерархията, необикновен работник, да кажем, някой, който наистина е във властта, защото това е една от планетите на властта. Марс в Козирог, това показва. Тя също така е много работоспособна, много е работила, трудолюбива, търси същия партньор. Другото, което е интересно за нея, много хора и казват, че тя е черната вдовица. Сега, да, черна вдовица има Плутон, който знаем, че отговаря за смъртта, за насилието, за убийствата, за парите, многото пари и така нататък, тази тежката енергия. И този Плутон, той е на орбитата на Венера. Значи той един път той тази Венера по някакъв начин е променя. Наранява я, деформира я, както искате да казвайте, един път. И втори път, самата Венера, вижте, Венера сочи към Плутон, самата Венера пък е в Скорпион. Един път цялата орбита на Венера е наранена и развалена от този Плутон. И след това самата Венера пък като планета сочи към Плутон.
Двойна връзка. Двойна връзка Венера-Плутон и ретрограден Плутон. Не какъв да е ми ретрограден. По принцип, когато Венера се намира на следващата орбита на Марс, казваме, че това е черната вдовица. Но черна вдовица не е тя да убие партньора си, както в случая, а черна вдовица просто 2-3 пъти тази жена се жени, умъжва по-точно, и партньора и съпругът и умира. Какво може да се направи? Това, между другото, не може да се види в астрологическата натална карта, а може да се види единствено тук в формулата на душата. Защото е при Патрисия също така не се вижда. Това нещо единственото, което се вижда, че Венера е в Скорпион. Но толкова много жени имат Венера в Скорпион, а не всяка е тръгнала да поръча убийството на съпруга си. Така че формулата на душата показва точно, че тя е способна да, тя има това качество да е убийца или да желая на някой смъртта. Вече дали ще го осъществи е свободна воля. Да говорихме за другия случай, когато има още един показател, когато на една жена всичките й съпрузи умират, след като се омъжи за тях, как може да се това нещо да се неутрализира чрез формулата на душата. Дава се съвет да не се подписва брак, да няма документ, хората да се живеят заедно и 10 деца да имат, няма значение, но просто те да не влизат в такива отношения, вече подписани с договор. Това е единственото, единственият начин, по който така, да кажем в кавички, нали, да се излъже съдбата. Ако погледнем синастрията, която е между Маурицио и нея, ще видим, че Венера, нейната Венера е съвпад с нейния, с неговия южен възел. Любовта идва от предишния живот. Те в предишния живот са били в романтична връзка. Може би да не е имало нещо доизживяно, може би този живот да са събрали точно за да го изживеят. Но това идва от предишни животи, кармично и така нататък. И нейният Плутон е върху неговата Венера. Ето тук пак говорим за тази връзка Венера-Плутон. Фатална връзка, тя го обсебва, защото това е нейният Плутон. Той може би променя начина си на ценностната система покрай нея. Въпреки, че неговата Венера също е с в съвпад с Плутон, но тя го отежнява това качество, тя го засилва. И тук вече стават ревностите много по-големи и всичките ти отрицателни качества и характеристики, които идват с комбинацията между Плутон и Венера. Като погледнем наталната карта на Патриция, наталната карта, виждаме, че Луната е в съвпад с Марс и с Юпитер. Това за мен говори, че тази жена притежава някаква жестокост, също така някакво хладнокръвие, много бързо избухва, много честолюбива. Всичко това е в съвпад и с Юпитер. Много силни емоции, прекалено големи емоции, на макс, както се казва, няма спокойствие. Среща срещу това, този стелиум на Луната с Марс и с Юпитер, стои Уран. Това още повече дава изнервяне на обстановката, емоционално. Тя емоционално може би да е била лабилна. И като сложиме и и отмъстителна, и лабилна, и като сложим и Венера в Скорпион, и става така прекрасна картинка. И той точно пък нея си е харесал по някакви параграфи там, казахме кои. Той е залепнал за нея. Неговата Венера веднага се е залепнал за нейния Плутон.
При нея също така има и един аспект. Слънце е тригон Плутон в наталната карта. Това е жаждата за власт. Казахме, че наистина има показатели, че тя може и е способна да поръча убийството. Това вече тук е едно залитане, обсепване, жестокост, ревност и непускане. Непускане на ситуацията, непускане на човека. Както се казва, няма да е с нея, но няма и да е с друга. Така има ги такива жени, които са готови на всичко, за да си отмъстят на бившите си партньори. Видиме, той пък от едната се прехвърля на другата, тя същата като първата ден, но виждаме, че нейния Марс е в съвпад с Лилит. Проблеми, връзки с мъжете, носят им тези проблеми, които казахме, всичките по Лилит. Тая фаталност, както в случая, любимия мъж е бил убит. Това всичкото срещу Луната. Те също може би да имала някакви проблеми с психиката. Да е била. Те по принцип италианците са малко такива по емоционални и така, ръкмахих и си говорят, за тях това е нещо нормално и се карат и се крещат и така нататък. Тя има 4 планети в Скорпион. Значи, абсолютно подобен случай, както първата, така и втората. Само че тази, както казахме в началото, за да му се хареса външно, после доближава до Венера, която той харесва. Венера му е в лъв и като погледнете наистина, тя е в бяло, с златни накити, усмихната, руса, радва се на живота. Той това иска жената да се радва на живота, да е усмихната, да е, като, да е горда, да е царствена. Това той харесва. Нали, да се движи аристократично, така просто. Ако сега, да кажем, живее в това време, примерно някоя миска, която да блести, която всички да му завиждат, той да се гордее с нея. Такава жена той е искал. Първата му жена е била много нисичка и тя имала и чувство комплекс за малоценност. Освен това, това е проблем на всяка една Венера в Скорпиона. Си е потопирала много така косата нагоре, само и само, нали, малко да повдигне височината си, защото е била много нисичка и не се е приемала така, каквато е, явно това са комплекси. Паола е имала в центъра Слънце и Плутон. Също власт, пари. Колкото едната, така и другата. Тя, като погледне формулата на душата й, да видим точно какъв мъж ще е, нали, препочитала, виждаме, че Марс сочи към Венера. Значи, тя искала да е красив. Външността му е гледала. Освен това, се намира и върху орбитата на Венера. Значи, два пъти имаме двойна връзка Марс-Венера. Ми тя просто го е харесала заради външността му, заради красотата му. Това по принцип са били нейните изисквания. И си е била власт на жената, въпреки тази усмивка, която имала, чезарна, широка, така нататък. В тяхната синастрия също се вижда, че Венера, нейната Венера, в съвпад с неговия южен възел, пак от миналото нещо отработват, пак са били по Венера, явно нещо са имали някаква любов в предишния живот. И сега просто се изчистват тези неща. Другото, което е, при Паола виждаме, че има Луна на орбитата на Марс. Тя е търсила много така емоционален семейен човек, добър човек, който да е топъл, да си показва емоцията, чувствата, да е грижовен, да се грижи за нея,
да показва загриженост, както и тя за него, естествено. И той притежава тази луна. Той напълно и покрива изискването, нали, освен да бъде красив и да бъде с тази луна. Емоционален, чувствителен, мек, с лунни качества. Това е много набързо. Исках този път да направя по-кратък клип, защото предишните ставаха много дълги. И се надявам да ви е бил интересен. Очаквам ви януари месец в моя курс по формулата на душата. Лек ден ви желая и до нови срещи!